Изход, глава 7. Бог дава специални пълномощия на Моисей, защото срещата с фараона е резултат, че той почва да притиска все повече народа, евреите, и Бог му казва: ти ще си Бог на фараона, а Моисей ще бъде твой пророк. Ще казваш и това, което аз ти казвам, а Аарон ще го казва на фараона. И така, с това упълномощаване, Бог дава много сила и права на Моисей как да действа. Но заръченето е винаги жезъл да бъде с него, което е символ на вас. Че Бог е този, който ръководи всичко. И така, Бог обаче разкрива как фараон ще отговаря на това, което му бъде казано чрез Аарон. Как ще бъде неговата реакция. Фараонът казва: няма да ви послуша. Как ще действа. Но аз ще сложа своята ръка върху Египет. И египтяните ще познаят, че аз съм Господ. Бог разяснява това, по-нататък ще видим, но в 12 глава, 12 стих казва, че ще действа така, че да унищожи силата, която те предписват на своите богове. С други думи, Бог казва: аз ще покажа на египтяните, че аз съм Господ, а не техните богове. Казва: аз ще извърша съдба против всичките египетски богове, за да познаят, че аз съм Господ. И затова, като открива онова, което ще върши фараон, как той ще отнася с пренебрежение, казва и иска, и точно това прави Моисей и Аарон, послушни на Бога. Авторът казва: така сториха. Значи извършиха онова, което Бог им казва. Послушни на Бога. Сториха, както Бог им заповяда. И тук започва първото чудо, което Бог върши чрез Моисей и Аарон. Ако каже фараон да иска да покажете чудо, това ще направите. Жезъла ще го хвърлите и той ще се превърне на змия. Обаче, тук в оригинала е употребена друга дума. Не твонази, която е в трета глава на Изход, където Бог казва и жезъла се превърна на змия. Тук е с изявление на дума, която като чудовище. Нещо като змия, ама малко необикновена змия. Името е така чудовище. Именно така същата дума е преведена по-късно в псалмите, в псалом 74-13 стих се казва чудовище. Същата дума употребява и пророк Езекиил, 29-та, 3-та глава, чудовища, а не змия. Но тук авторът е сметнал, че по-че е близо до онова изявление, което Бог показва, че жезъл се превръща в змия. Тук е преведена в змия, но в оригинал има това, че е нещо по-различно от обикновена змия.
И тук е реакцията на магьосниците. Повика, казва, всички мъдреци и магьосници. Това е действието, което фараона извършва, когато има нещо, което не може сам да го разреши. Ако спомня, когато трябваше да се тълкуват сънищата на фараон, той повика всичките магьосници и мъдреци, но не можаха да направят нищо. Но тук Бог допуска, че тези магьосници вършат неща, които наподобяват това, което Бог върши. Изгледа, че водещите тези магьосници са били Яни и Ямври. Техните имена споменава апостол Павел в посланието си към Тимотей, второто послание, трета глава, 8 стих, казва, както Яни и Ямври се възпротивиха на Мойсей. Това предаване на юдейската традиция, Яни, името се споменава в тези книжа свитъци, които са писани преди Христос, не Евангелията и другите, а преди християнски писания в открити в мъртвото море, тази свитъците. И там се споменава именно това име на Яни. И от тая традиция върви. И затова тези са били водещите магьосници. Но въпреки всичко, те създават своите, фърлят своите жезли, те стават змии, но Бог изявява своята върховна власт, онова, което е изявено чрез жезъла на Мойсей, змията, поглъща, унищожава всички други. И така Бог изявява своята власт да се види от другите човеци, но фараон, понеже неговите магьосници са направили същото, макар и в по-малък вид, закровява сърцето си. И понеже фараон закровява сърцето си, остава и си отива, тогава Бог нанася първото наказание. Наказанията са общо 9 и са групирани в 3 групи по 3, които същевременно въздействат върху природните явления, върху онова, което бива според вярванията на Египет, командваното от различни богове. И Бог именно подбира тези, които са съществени, да покаже, че Той е Господ, а не техните богове, които според тях населяват разни местности или прибивават в някакви съдове или с направени от дърво и камък. Какво е първото наказание? Поради закровяването сърцето на фараон. Бог му каза, отиди утре сутринта при реката Нил. Там ще дойде и фараон, там ще стане срещата. Обаче вземи жезъла. Изрично заповядва. Значи жезъл е като символ, като власт Бог е дал. И винаги ще вървиш с съзнанието, че властта е от Бога. Той е дава. И какво му каза Господ? Ще му кажеш, така казва Господ Бог на евреите. Пусни народа. Пусни народа. Ако не пуснеш народа, ще има наказание. Водата ще стане на кръв. Пусни народа. Ако не го пуснеш, реката ще стане на кръв. Някои обясняват това, че в момента е пролетно време и понякога горно течение, понеже пред, по зимния период е реката малко, стават от Тайки към Етиопия.
от червени пясъци и прииждането на води, те почват да пренасят тези утайки от червено и реката почва да става като червена. Това иска да обяснят това, което Бог е направил, че било естествено. Но ако се изпускат някои неща, които Бог е записал в Словото си. Водата ще въздейства, а рибата ще се умре, ще се усмърди водата. Няма да има вода на пиене. Наказанието върху всички води, не само върху Нил. Така че тем от 18 до 20 какво е наказанието? Всички води на всички реки, потоци, над всички локви, където се намира вода, всичко става на кръв. И в съдовете, специално се споменава съд, камени и дървени съдове, защото те са мислили, че някои богове обитават именно в камените и в дървените съдове. И Бог точно там въздейства. Всичко, което съдържа, има вода или тече, всичко бива превърнато на кръв. Обаче, фараон закоравява сърцето. Кръвта се намираше по цялата египетска земя. Но тук и майкосиците правят това нещо. И те превръщат водата на кръв. Същото. Именно понеже те правят същото, фараон казва е какво от това. И ние правим същото. Какво? Това е вашия Бог. Не е по-различен от нашите. И нашият прави всичко това. И понеже неговите магиосници са направили това, той оставя и си заминава. Сърцето му се закоровява. Значи фараон не взима никакво решение. Обаче Божието наказание продължава 7 дена. И египтяните понасят наказанието. И именно това наказание, траещо 7 дена, показва безсилието на египетските богове. Те си имат бог на водата. Често се отъжесява като Нил, но неговото име е Хопи. Бог Хопи на водата. Но той е немощен. Водата не може да я нормализира, защото Бог е превърнал в кръв. Каква е пулката за нас? Защо Бог допуска някога противниците на Бога да вършат нещо, което се явява като знамение? Именно това нещо ни споменава апостол Павел в посланието към Солунците, 2 глава, там 9-10, че с измамата Бог допуска Сатана да върши знамения и чудеса. Защо? За да покаже тяхното безсилие и да възтържествува над тях. Магиосите извършиха знамените, правеха змии, те можаха да превърнат водата на кръв, но само до тук. Наказанието продължава 7 дни и те не могат да превърнат отново водата от кръв да стане за пиене, освен Божията намеса. И с това Бог въздържествува със своята сила и показва
своето могъщество и слава. Затова някои неща се допускат, ама хората защо го правят така? Целта е как ще завърши всичко, какъв ще бъде краят. Краят е именно, че Бог иска да изяви своята мощ и да възтържествува над нечестивите и всичко това да бъде за Негова слава. Така че винаги нашият поглед трябва да бъде отправен крайният резултат. Защо става всичко това? Бог ще застържествува накрая. Ще се изяви Неговото могъщество и Неговата слава. Но как ще реагира светът, Бог не открива своето слово. Не виждаме, че Бог предупреждава Моисей. Ще върши всичко това, на фараон ще отговаря по този начин. Така че да не се обезсърчаваш. Бог показва как човеците ще реагират в резултат на неговите действия. И това не го е открил. Няма да повярват, ще се подиграват, ще вършат такива неща. И той не го е открил словото, да знаем как ще реагира светът. Но накрая той ще стържествува. И това е, което трябва да укрепява нашата вяра. Бог ни разкрива чрез словото си, как се води битката в светът, как реагира светът и как той възтържествува. Да ни благослови. Е,